той не може да забрави мен. Да. Той каквото и да говори, каквото и да каже, той не може да ме преглътне, той не може да ме преодолее. Да. Аз съм сигурна, че той, когато е сам вкъщи, той седи и страда. Дори съм сигурна, че по някой път си и поплаква. Въпросната жена беше една танцорка в кръчмите. Okay. Ама тя и сега, и тя сега какво прави? Аз нищо, ходи по мъже. Както сега защото... виждам около Ергена, тя пак така си танцува и така. Тя не е само, тя говори за морал и колко е дълнопробно това, там когато говореше за Йоана. Те са се запознали в кръчмата, а ти откъде си? Ти откъде си? Ти какво направи? Защо поддържаш такъв стандарт на живот? При положение, че ти си от едно село Божурище и нямаш такива възможности. Аз знам много добре тя, защото тя е обикаляла около моите приятели, около моите бивши. Тя винаги събира тя винаги гледа, тя иска да става певица. За нея аз съм някакъв луд фетиш. И понеже тя не може да бъде на моето място, опитва се да бъде, за да може по някакъв начин нещо да направи. Тук в случая са виновни тези двамата мъже, които са я допуснали, разбира се. Аз бях сигурна, че въпросния Ергенчо ще я вземе и ще я държи до край. Това бях абсолютно сигурна.